Като започнах да тренирам, бях 47 кг. От тогава всеки ден за закуска само това. На мен му помогна. Не ти искам съвета, давам ти това, което знам, ако искам. Първо, корнфлейкс. Винаги аз си избирам колко да сложа. Второ, 2 банана. Една доза протеин. Това вече е по избор. Аз слагам медец, защото правя достатъчно кардио, всички тези гадни захари да изгорят. Едно яйце и прасно мляко. Мляко също може. Консистенцията става супер гъста.